Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Симон, а това видео няма да бъде толкова емоционално. Днес ще ви разкажа за нещо, което смятам, че е много важно и доста малко се говори за него. Ще ви разкажа как всъщност аз имах проблеми с болничните си листове и не получавах доходи с месеци. Това беше моята ситуация. Аз ходих на работа до последно. Първият болничен, който си взех за бременността, беше 6 дни преди болничният ми за термина. Точно тогава се случи случката с ПТП-то, за което разказвам в едно от предходните ми видеа. Може да го изгледате от балончето, което ще излезне на екрана. Усетих го като знак от съдбата и вече беше време да се прибера вкъщи и да си остана, да си почивам. Накратко и много ясно ще се опитам да ви обясня как всъщност трябва да изглеждат болничните. Болничните не трябва да имат прекъсване. Първият болничен, който се издава, е за 45 дни преди датата на термина. Той се издава от гинеколога, който е следял бременността. В някои случаи може и да се взимат болнични преди тези 45 дни. Втория болничен е за пренасенето, в случая както съм била аз. Този болничен отново се издава от гинеколога, който е следял бременността. Третия болничен е за 42 дни след раждането. Този болничен вече се издава от болницата, където е родено бебето. Болничен за 40 дни. Този болничен вече се издава от педиатърът на детето. И след това вече започва майчеството, което може да е до 3 години и съответно при всеки работодател има своите специфики. Как изглеждаха моите болнични и какво се случи с тях? Първият болничен, който беше за 45 дни преди термина. При мен този болничен беше издаден от 27 март до 10 май. Терминът ми беше на 13 май. Съответно, тук вече имам 2 дни разминаване. Защото болничният не свършва на датата на термина ми. Втория болничен, който е за пренасянето ми, независимо, че съм седяла в болница под наблюдение 8 дни, отново този болничен трябва да бъде издаден от медицинския център, който ме следяха. При мен датите на този болничен бяха от 13 май до 20 май. Имам дупка, която 2 дни аз не съм никъде. Така, продължаваме нататък. Болничният, който е за 42 дни след раждането, който се издава от болницата, в която е родено детето, беше от 21 май до 1 юли. След това, болничният за 40 дни, който се издава от педиатъра, беше с дати от 2 юли до 10 август. Къде при мен всъщност беше объркването? Още при издаването на първите 2 болнични листа имах прекъсване. Това прекъсване просто не трябваше да фигурира, не трябваше да го има. И реално в резултат на това аз от март месец до ноември, мисля, че беше, не получавах абсолютно никакви доходи. Тогава имах други грижи и не осъзнавах, че всъщност има някакъв проблем. В един момент получих бележка, в която пише, че имам писмо в пощенски клон. Тогава вече разбрах, че има проблем. И този проблем трябваше да бъде решен в 14-дневен срок. След като получих писмото, започнах да звъня по телефоните. След това прецених, че по телефон няма как да се случат нещата и започнах да обикалям и да ходя на място. Хубавото в писмото беше, че бяха направени копия на болничните, които бяха получили и съответно бяха показали къде трябва да се коригират нещата. Освен датите, трябваше да се коригират и някакви други неща. Отново направени неправилно. Целият проблем, основният проблем идваше всъщност от медицинския център, който следиха
бременността ми, тяхната некомпетентност, невнимание и липсата на каквото и да съдействие от тяхна страна ми създаде изключително много проблеми. Ходих няколко пъти до тях, мисля, че бяха 3-4 пъти, за да успеят най-накрая да коригират правилно болничните листове и аз спокойно да се получа обезщетението, което ми се полагаше. Какво всъщност трябваше да се направи? Когато ходих няколко пъти до медицинския център, всъщност те, старите болнични, които ги бяха подали, трябваше да ги изтрият от системата, в която се подават болничните. След това новите, които са издали, трябваше да ги пуснат към НОИ, за да могат да пристигнат към тях. Те не бяха подадени към тях. Няколко пъти ходих, не знам колко пъти говорихме по телефона и това ми отне страшно много време и имаше страшно много разправи. Хубавото беше, че болничният, който беше издаден от болницата за раждането на детето, той не трябваше да се коригира и не трябваше да ходя до там, за да се разправям и да ми го коригира, защото медицинският център е имал някаква грешка. Единствено педиатърът, болничният, от който се издава педиатърът, трябваше да коригира някаква конкретна информация в болничния, но не и датите, които беше посочил. След цялата тази разправия с медицинския център, трябваше вече да отида до работното си място, за да занеса новите болнични, които ми бяха издадени. Те трябваше да изтрият старите, които бяха подали, да въведат новите и след това да ги пуснат към НОИ. Заради кратките срокове, които имах, колегите ми и шефът ми бяха толкова отговорни и толкова отдадени на това да ми помогнат, че от сърце им благодаря, че го направиха за мен. И след всичко това, още на следващия месец си получих абсолютно цялото обезщетение. Исках да ви разкажа всичко това, за да може да сте малко по-запознати и да знаете какво трябва да се следи в болничните, за да не изпадате в такава ситуация, когато ви се налага да седите вкъщи и просто да си гледате детето и да се грижите както за него, така и за себе си. Ще се радвам това видео да е помогнало поне на една майка и тя се чувства малко по-спокойна. И с това видео ще завърша поредицата си. Благодаря ви, че гледахте видеото до край. Надявам се наистина това видео да помогне на някого. Абонирайте се за канала с камбанката, за да може да не изпускате и следващата поредица, която ще излезе. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че ме гледате. Чао и до следващия път.